Последни 24 часа за Америка с президента Доналд Тръмп. Джо Байден поема властта след дълга и тежка изборна кампания и седмици след вота, изпълнени с напрежение. Здравният министър представи електронния сертификат, който ще получават вакцинираните срещу коронавирус. Как изглежда и откъде ще го получаваме? От 1 февруари могат да го получат чрез личните си лекари, които имат достъп до тяхното пациентско досие. Смешно ли е или абсурдно? Пътна маркировка Криволичи 10 км между две села до Варна. Много голям художник тип. Не знам кой го е направил, ние дошли да го прави. По света и у нас в 18 започва Добър вечер. Съединените щати са в очакване новият президент да поеме властта след дълга и тежка изборна кампания и седмици след вота, изпълнени с напрежение. Доналд Тръмп напуска Белия дом, а Джо Байден ще положи клетва като 46-тия президент на страната. С последни новини от Вашингтон включваме сега специалните ни пратеници Цветелина Йорданова и Владимир Богдански. Добър вечер, Цвети, какво ти направи впечатление ден преди церемонията по предаване на властта? Добър вечер от Вашингтон. Ние се намираме на площада Black Lives Matter на няколко стотин метра от Белия дом, който виждате зад гърба ми. Той се намира зад няколко реда метални и бетонни заграждения. До него няма никакъв достъп. Същото важи за сградата на Конгреса. Вашингтон се готви да посрещне новия президент с една напълно различна от предишните по дух церемония. Това е така най-малко по три причини. Най-напред заради изостреното политическо напрежение, заради подложения за втори път на импичмент отиващи президент. От друга страна, на фона на драконовски мерки за сигурност, заради предупрежденията за възможни въоръжени протести в дните около встъпването в длъжност в цялата страна, включително и тук в столицата. И освен това, заради нестихващите поражения от пандемията от COVID-19, която продължава да взема живота на много американци. На фона на всичко това трябва да започне мандата на Джо Байден. Днес той ще пристигне във Вашингтон, ще го посрещне неговата вице-президентка Камала Харис. По традиция, новоизбрания президент прекарва нощта преди встъпването в длъжност в Блеер Хаус, тук недалеч от Белия дом. А какво се случва с Доналд Тръмп? Очаква се днес той да отправи предварително записано обръщение, с което да се сбогува с американския народ след своите 4 години в Белия дом. За него, знаете, гласуваха 74 милиона американци. Те ще очакват да чуят неговите думи днес, както и цялата нация. Остава и въпроса дали Доналд Тръмп ще има възможност да се кандидатира отново за президентския пост след 4 години. Това зависи от изхода на процеса по импичмент. Но нека да видим повече за атмосферата във Вашингтон в репортажа, който заснехме с Владимир Богдански. Спортуващи, хора с кучета, колела и скейтборди, журналисти от цял свят. Това са малкото минувачи в центъра на Вашингтон. Всички останали са послушали съвета на властите да останат далеч от града или в най-лошия случай далеч от центъра. С пусти улици и метални заграждения, при безпрецедентни мерки за сигурност и в капана на пандемията от COVID-19, американците се готвят да посрещнат новия президент без никакъв елемент на празничност. Церемонията ще е с ограничен брой гости, без публика, без парад, без балове станци на първата двойка. Скромна и сведена до полагане на клетва, преглед на войсковите части, поднасяне на венец във военното гробище в Арлингтън, заедно с трима бивши президенти Клинтън, Буш и Обама. Няма да има въодушевление и празнична атмосфера, идваща от това, че изборите са отминали и всички вече са отправили поглед към началото на новата администрация. Независимо дали си гласувал за тях или не, това няма да го има, защото няма да има изобщо празненства по улиците. На места американската столица прилича на военна зона. Тук сме от 2002 година и не сме виждали подобно нещо. Да, така е. Хубаво е, че можем да се разхождаме по средата на улицата, но е жалко, че не можем да отидем в National Mall и да празнуваме, защото живеем тук и щяхме да отидем. Има напрежение, но всичко изглежда много сигурно и съм доволна, че е така, защото се страхувах, че може да се случи нещо ужасно. Едно събитие променя драстично прехода във властта – нападението над Капитолия.
На 6 януари кореспондентът на полската обществена телевизия Рафал Станчук отразява случващото се пред Конгреса. Като кореспондент е бил в Ирак и Афганистан по време на войните там, но не е очаквал да преживее подобно нещо тук, във Вашингтон. Най-напред имаше само един човек с знаме на Тръмп пред Капитолия. И моят оператор, който живее тук от 30 години, ми каза: на полицията ще й отнеме секунди да го арестува. Но в един момент видяхме огромна тълпа от привърженици на Тръмп, които се присъединиха. Казах си: нещо не е наред, и се втурнахме към хълма. Нямаше полиция, нямаше прегради. Имаше счупени стъкла и врати. Полицаите се появиха след няколко минути и в продължение на 2 часа се биеха протестиращи и полиция. И чак след 2-3 часа полицията започна да изтласква множеството. Няма го обичайното разбиране. Имахме избори, имаме нов президент и сега следва следващата стъпка в историята. А вместо това сега е: видяхме безпрецедентен опит това да бъде предотвратено. Според изследователя, вероятността да се видят сцени на насилие, подобни на тази от преди 2 седмици, е намаляла. Заради масираното присъствие на силите на реда и заради реакцията на някои консервативни политици, които са спрели да насърчават отхвърлянето на резултата от изборите. Вижте, прилича на военна зона. Толкова много военни и полиция. Затова мисля, че тук, във Вашингтон, няма да се случи нищо. Тук, във Вашингтон, изпратиха повече военни, отколкото в Афганистан, Сирия, Ирак. Едно е сигурно. Разделението сред американците няма лесно да бъде преодоляно от новия президент. А неговото време настъпва. Това ще е огромно предизвикателство пред новия президент. Да се опита да съчетае двете страни на Америка. Защото много хора все още вярват, че Доналд Тръмп е прав. Тази вечер Джо Байден организира мемориално запалване на светлини във Вашингтон и в цялата страна. В памет на починалите от COVID-19 близо 400 000 американци. Както чухте, не случайно екипът на президента Байден е организирал тази вечер събитие в памет на жертвите на COVID-19. Битката с пандемията ще бъде най-важната задача на Джо Байден. Оставаме тук във Вашингтон, за да следим събитието. Благодаря ти, Цвете, и за включването. Кремъл обяви, че няма да се вслушва в призивите на Запада за освобождаване на опозиционера Алексей Навални и санкции срещу Русия, защото случаят има чисто вътрешен характер. По повод вчерашното изказване във Фейсбук на премиера Борисов, че арестът на Навални нарушава правата му и застрашава неговата сигурност, посолството на Русия в България посочва руската позиция срещу всяка външна намеса. Върховният представител на Евросъюза по външната политика Жозеп Борел заяви, че има желание да посети Москва, за да обсъди случая Навални, и отбеляза, че санкциите са само инструмент за търсене на решение. Алексей Навални ще е в московския затвор Матроска тишина в Килия за трима, но първите 14 дни ще бъде сам в карантина след пристигане от чужбина, обяви омбудсманът на изправителното заведение. Навални остава в предварителен арест за 30 дни, което може да е прелюдия към ефективно излежаване на 3,5 години затвор за нарушаване на параметрите по условна присъда за присвояване. Става дума за нарушаване на руския закон от страна на руски гражданин. Това е абсолютно вътрешен въпрос и няма да позволим никаква външна намеса. Кремъл определи призивите на Навални за масови демонстрации в събота като тревожни и не изключи проверка за подтикване към незаконни действия. Масовите прояви в Москва са забранени заради пандемията. Песков отхвърли категорично твърдение, че президентът Путин се страхува от Навални. Различни твърдения, че някой се бои от някого, са напълно безсмислени. Чрез ефективна присъда Кремъл се стреми да изолира Навални от политическия живот в Русия, както за парламентарните избори тази година, така и за вота за президент през 2024, посочи пред БНТ политическият наблюдател Константин фон Егерт. Според него, със завръщането си опозиционерът е показал на властта, че не се страхува. Ако Навални влезе в затвора, той ще стане един от най-известните политически затворници в света. Все пак руският опозиционер вероятно ще влезе в затвора за 3,5 години, но бъдещето му много зависи от натиска, който ще оказват привържениците му, прогнозира фон Егерт. Много неща зависят от Евросъюза и САЩ, доколко твърдо те ще искат освобождаването на руският опозиционер номер 1. Международната политика не е въпрос на обвинения, а на търсене на решения, заяви по случая пред Ройтерс първия дипломат на Евросъюза Жозеп Борел.
Европейската комисия призова днес държавите членки да ускорят вакцинацията. Брюксел настоява до лятото поне 70% от населението на Европейския съюз да е вакцинирано. До края на месеца ще трябва да бъде договорен и общ подход за създаването на така наречените вакцинационни сертификати за всички хора, които са били вакцинирани. Брюксел се надява, че те ще се използват както в Европейския съюз, така и извън него. Сега включваме Десислава Апостолова. Деси, здравей! Означава ли това, че паспортите за вакцинация ще бъдат въведени в Европейския съюз и какво друго препоръчва Брюксел по отношение на вакцинацията? Брюксел, да, точно така. Държавите членки заедно с Еврокомисията обмислят въвеждането на така наречените вакцинационни сертификати. От Брюксел предпочитат да не ги наричат паспорти, а сертификати. Разбира се, днес казаха, че за да се вземе окончателно решение за използването им в целия Европейски съюз, а извън него е необходимо и политическо решение. Затова европейските лидери ще обсъждат този въпрос на видеосрещата си в четвъртък. Какво казаха още от Брюксел? До март месец Европейската комисия се надява 80% от населението над 80 години да бъде вакцинирано. Значително ускоряване на вакцинацията в целия Европейски съюз и 80% от целия здравен персонал. А както и ти спомена, целта е до лятото 70% от всички възрастни европейци да бъдат вакцинирани, за да се създаде така наречения групов имунитет. Европейската комисия очаква и повече обратна информация от държавите членки. Два пъти седмично те очакват да има информация за това как вървят доставките на ваксини, как върви вакцинацията в държавите, за да имат по-добра обща картина. Нашите зрители знаят, критиките към Брюксел бяха много през последните дни за забавяне на доставките. От своя страна Брюксел се защитава, че самите държави членки договарят доставките с производителите. Евродепутатите днес пък призоваха за повече прозрачност на договорите с фармацевтичните фирми. Очаква се и други фирми да разсекретят своите договори, както направи QRVAC, за да могат евродепутатите да ги прочетат. Благодаря ти, Деси, на теб за включването. Днес всички вакцинирани автоматично получават сертификат за поставена ваксина. Могат да вземат или от личния си лекар, или през електронното си здравно досие, което също заработи от днес. Татяна Йорданова работи по темата. Веднага след поставената втора доза ваксина, системата генерира код. Този номер е уникален не само за България, а и за всички страни от Евросъюза. Проверка на сертификата може да бъде направена за секунди от всяка точка на света. QR кода, ето, и излиза, че моят сертификат е валиден. Здравният министър вече има на хартия своя сертификат, защото е един от тези 200 000 българи, които имат електронен подпис. За останалите е нужна още една стъпка. От 1 февруари могат да го получат чрез личните си лекари, които имат достъп до тяхното пациентско досие. В това досие могат да видят всичко. Информацията за изследванията, които са си правили, за направленията, които имат и за рецептите, които са им издавани. Тези данни се връщат в системата на личния доктор, т.е. няма нужда да му снимате с телефон или да му пращате хартия. Но отново, за да стигнат до тази информация, пациентите трябва да имат електронен подпис. Бързата справка показва, че той струва около 30 лева. Можеше ли да се избегне изискването за такъв подпис? Няма как да има достъп до досието си без електронен подпис, защото това би намалило нивото на сигурност и всеки човек, който няма електронен подпис, би могъл да влезе в системата. И другият важен въпрос – дали сертификатът ще даде предимство на този, който го има и дали липсата на вакцинация ще е пречка за пътуване? Отговор все още няма. Нашия сертификат ще отговаря на изискванията на европейските държави членки, когато бъде взето решението на 21-ви. И смята, че каквото и решение да вземат европейските лидери, с този сертификат България вече е изпълнила своята част. Отварянето на ресторанти, дневни заведения и сладкарници да започне поетапно от 18 февруари, а нощните заведения от 1 март. Това е предложението на здравните власти. Разхлабване на мерките в определени сектори и бизнеси беше обсъдено на работно съвещание в Министерския съвет. Темпът на заболеваемостта позволява ученици от 5 до 12 клас да тръгнат на училище, както и ресторантите да работят при определени условия. Сега с подробностите включваме Зоя Велинова. Зоя,
Съгласни ли са ресторантьорите да отворят на 18 февруари? След 3-часова среща с ресорните министри, ресторантьорите са категорични, че не са съгласни, искат отваряне на всички заведения от 1 февруари. По-рано днес на работна среща, както каза и ти при премиера, стана ясно, че заради тенденцията за трайната тенденция за овладяване на COVID е възможно и се допуска от 4 февруари учениците от 5 до 12 клас, когато започва втория учебен срок, да се върнат поетапно в училище. Това ще стане по определена схема. Според премиера, разхлапването на мерките за фитнеса и спорта трябва да стане паралелно с приемственото присъствие в училище. Ето какво заяви още той за отварянето на моловете и ресторантите. Да видим. Фитнесите, според мен, върват заедно с учениците и спорт. И трябва и тях да прецените, но според мен е редно да ги освободим. И 22:30, мисля, че е едно време, в което ако 50% от ресторантите могат да работят, също да го направим. Не на последно место, огромен е натиск от магазините в моловете. Защо работят другите, а не работят магазините в моловете? Тук можеш, Ангелов, също да помислите със щаба за компромис, без там детските кътове, където се събират много хора. Вчера превхарчаха искри между здравния министър и ресторантьорите. Костадин Ангелов заяви, че в момента те не са приоритет. Приоритет е здравето на хората. Днес обаче той заяви по същия този спор, че всъщност не трябва да се взимат емоционални решения и че заедно с ресторантьорите, всички министерството и ресторантьорите са от едната страна на барикадата, а именно, че трябва да се грижат за здравето на хората. И така след 3-часова среща между ресторантьори и ресорни министри стана ясно, че здравните власти искат отваряне на здравните на заведенията дневните заведения, а нощните от 1 март. Ресторантьорите обаче категорично не са съгласни. Да видим какво казаха те пред камерата ни. Ние държиме на нашата позиция, която сме изявили писмено до всички министри и също така и до министър-председателя, а тя е да бъдат отворени дневните заведения на 1 февруари, а на 1 март да бъдат отворени нощните заведения с ограничение на работното време на дневните заведения през февруари месец 23:30. Изчакваме до четвъртък да видим какво решение ще вземат, след което имаме в момента два варианта. Един е да направим протест, другия е да отворим по примера на нашите италиански колеги. За нас това е дискриминация, която по никакъв начин не е оправдана. Окончателното решение за разхлабване на мерките наистина ще стане ясно в четвъртък, когато те ще бъдат докладвани на премиера Бойко Борисов и след това пред Националния оперативен щаб. Към вас, колеги. Да, благодаря ти, Зоя. Вчера ви разказахме за бебе, което се роди с антитела срещу COVID-19. Майката се е заразила с коронавирус, докато била бременна. Лекарите за сега предполагат, че детето е преболедувало вируса, докато е било в утробата, а антителата са преминали през плацентата от майката. В научната литература на този етап се описват изключително малко подобни случаи. Малката Ема изненадала всички, и лекарите, и майка си. Мислех, че няма риск за нея и че не преминава вируса през плацентата. Дори се разплаках, притесних се, най-вече за бебенцето. Извадихме някои научни статии от американския журнал по акушерство и гинекология, но всякъде там се отрича вертикалната трансмисия, т.е. предаването на вируса от майката за плода. Майката се заразява през декември и има леки симптоми. Екипът лекари следи как се развива бебето в нея и забелязва, че нещо не е наред. Като килограми и дължина. Околоплодните води също бяха намалени и имаше промени в самата структура на плацентата. На 5 януари Ема се ражда с цезарово сечение. Бърз кръвен тест показва антитела за прекарана инфекция с COVID-19. Не знаехме какво ще се случи и как ще се адаптира детето. Открихме ИЖЖ антитела. ИЖМ бяха отрицателни.
И обсъдихме всички в отделението, че това са най-вероятно трансплацентарно преминали антитела. От нашия опит през последното тримесечие на годината, при около 11 родили се от майки, деца от майки с COVID-19, в 90% от случаите ние откриваме този клас антитела. Според Световната здравна организация, активни вирусни частици за сега не са откривани в кърмата или в околоплодните води. На този етап лекарите само предполагат, че бебето е преболедувало в утробата. Има данни, които установихме с ехограф за изоставането, плюс промени в плацента, които са много характерни при прекарана инфекция, те не са специфични само за COVID, говори, че бебето се е разболяло вътреутробно, още когато е била в майката. Ема вече си у дома. Сега е много добре. Вкъщи е спокойна, спинка. Съвсем скоро ще бъде направено и количествено измерване на антителата на Ема. Пореден абсурд на пътя. Крива пътна маркировка посреща шофьорите в участъка между провадийските села Добрина и Манастир. Клипчета във Фейсбук, на които се вижда абстрактната осева линия, предизвикаха шеговити коментари. Неправилно поставената маркировка е предпоставка и за катастрофи. Ето па има ти сякаш да мажете. Да. Кой го много голям художник? Ти е... Не знам кой го е направил, ние дошли да го прави. Двойно. Пътната маркировка криволечи почти през цялото 10-километрово трасе между двете села. От фирмата изпълнител обясниха, че преди полагането ѝ е трябвало да се поставят маркери, за да може линията да е права. Това обаче не е направено. Технически ръководител е виновен на първо място, оттам нататък самите работници, които са си понесли вече наказанията. Сигнал за проблема е подаден и в община Провадия, която следи за ремонта на пътния участък между двете села. Веднага сигнализирахме на фирмата изпълнител да изправят осовата линия и да заличат старата, да я ликвидират. В момента се отстранява и черната боя, да може да остане само действащата хоризонтална маркировка. Първоначално поставената сгрешена пътна маркировка е замазана след това с черна боя, а на места отклоненията са фрапантни и достигат до 40-50 см. Шофьори, които всеки ден минават от тук, бяха възмутени от некачествената работа. Аз се видях още като слагат, че се е получило нещо такова много абстрактно. Двойно маркиране. От фирмата изпълнител обещаха до две седмици да коригират пътната маркировка. Финалът на емисията е за Мелания Тръмп. Първата дама на Съединените щати се сбогува с американците. Прощалното й обръщение беше разпространено в Твитър. В почти 7-минутно видео тя отдаде почит на служителите на първа линия и призова американците да не изоставят ценностите си. Мелания Тръмп не се беше появявала на обществени места от нова година. Бъдете пламени във всичко, което правите. Но винаги помнете, че насилието никога не е отговора и никога няма да бъде оправдано. Предаването още от деня с Надя Обретенова започва сега от мен. Приятна вечер!